защото там на алтара има един вид, тук е друг, а вънка направиха в третия вид едни дарители на самия храм, там виждате, тук още има работа. Той е възстановен в оригиналния вид, също е доста интересен, е доста голям крик. Да, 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 за сметка на самата църква е била до тук и тия камъни са, тия двата свещника са били тук. Са извадени и ние ги намерихме там и сега си ги сложихме по принцип. В църква, в Чипровци, когато са правили притвора, са те са вътре. Да. Църквата, сте посетили църквата и ги направили същото. Да. Те странично се влиза там. Но старата църква, която е конструкция, са това за книзи? Да. Не, не, изцяло. А, най-старото е зад алтарната част. Което момчетата и мъжете ще влезете, ще има нещо специфично. Тук е. Много, ти кажа, че вярваш. Това е само със сърцето.